Ако твоето дете или това на твоя приятелка страда от атопичен дерматит, то това видео стига не случайно именно до теб. Над 200 милиона души по света страдат от това заболяване, а ново проучване сочи, че атопичният дерматит влияе и на качеството на съня. Аз съм Маги Сан и днес ви срещам с дерматолога доктор Лора Терзиева, която помага на десетки деца и техните родители да се справят с сърбежа през деня и през нощта и да подобрят ежедневието си. Доктор Терзиева, какви са резултатите от проучването, което споменах? Здравей, Маги! Това, което искам да кажа е, че близо половината от пациентите, които са преминали през проучването, а те са 50 хиляди от цял свят, пациенти страдащи от атопичен дерматит, съобщават за нарушение в съня, което, както знаем, води и до проблеми и през деня. Те могат да бъдат умора и сънливост още от сутринта, понижена концентрация, намалена работоспособност. Всичко това, което казвам, като цяло води до едно нарушено качество на живот на цялото семейство. А как точно атопичният дерматит влияе на съня? При атопичните пациенти през нощта има засилено възпаление и има много чести събуждания, както при децата, така и при родителите. Ако едно дете не спи, цялата къща не спи. А как точно можем да повлияем на нощния сърбеж? В името на пълноценния и качествен сън, грижата през нощта е изключително важна. Дерматологичната лаборатория Адерма са експерти по отношение на сухата и атопична кожа. Новия продукт се казва Adderma X Omega Control, нощен емолиентен крем, който облегчава нощния сърбеж и разчесването. Увес Реалба, който има мощна регенеративна и противовъзпалителна сила, и екстракт от безсмъртниче с противосърбежни свойства, води до едно вкарване на атопичната кожа в подпален контрол. А как родителите да се грижат за атопичната кожа на децата си? Кожата се нуждае от рутинна грижа, която трябва да бъде адаптирана спрямо нуждите. Като първа стъпка в грижата, това трябва да е хигиената, разбира се, без сапун, с емолиентно душ-олио. Аз изписвам на моите пациенти Adderma X Omega Control. Следващата допълнителна стъпка в вечерната рутина, това е новия продукт Adderma X Omega Control, успокояваща вана. Формулата облегчава сърбежа и запазва кожната бариера. И накрая трябва да нанесем основната грижа Adderma X Omega Control, нощния емолиентен крем, който ни осигурява и пълноценния сън. А имате ли вече обратна връзка от пациенти, които са пробвали продукта? Да, разбира се. Една майка пристигна при мен с детенце под една годинка с атопичен дерматит, обострено вследствие на никненето на зъбки или на прекарана вирусна инфекция. Много често се случва и след вакцинация, която съобщи, че не могат да спят в цялата къща. И още след първата вечер майката ми написа, че цялата къща са спали. Най-накрая продуктът действа изключително бързо и води до 2 пъти по-малко събуждания, което пък от своя страна води до 2 пъти повече пълноценен сън. Този продукт разрешава проблемите през нощта. А как да се грижим за атопичната кожа сутрин, особено сега, когато настъпват вече и слънчеви дни? Сутрин може да използваме друг продукт от серията Adderma X Omega Control спрямо степента на сухота на кожата и комфорта. Това са мляко, крем или балсам. Разбира се, при атопичната кожа, като всяка една друга кожа, не трябва да забравяме и слънцезащитата с висок фактор. Това е Adderma X Omega Control крем с SPF 50. Той подхранва, бързо попива, не оставя бели следи и защитава кожата ни през целия ден. Ако трябва да запомните нещо от днешния клип, то е, че атопичната кожа не е козметичен проблем, а изисква експертна грижа.